Здравейте, приятели! Обръщам се първо към хората, които се присъединиха от последното видео в Discord. Долу беше в линка под описанията. Искам да изкажа огромна благодарност. Вие сте буквално сърцето на канала, както казах, имахте си отделна категория в Discord, като с тази категория получавате доживотно право за безплатен Discord, независимо от това какво се случва с Discord, колко струва и така нататък. Следващите от вас в това видео ще намерите отново линк към Discord, но за съжаление вече няма да е доживотно безплатен, ще е за първите 6 месеца със сигурно ще е безплатен и след това ще видим вече как се развива мощността. Защо? Искам да изкажа пак огромна благодарност на всичките 50 и човека, които се присъединиха, защото миналото видео беше ужасно, аудиото беше ужасно и хората го изгледаха до края и разбраха за Discord. Не се отказах още в началото, ме гледаха 20 минути с ужасно аудио. Този път трябва нещата да са окей, имаше някакви смущения с микрофона, така нещата са добре. Но хората, които все още гледат и не сте се отказали, вижте в описанието под видеото има линк към Discord, който ще ви даде достъп до чата, така както ще видите зад екрана зад мен, може да виждате абсолютно всяко мое движение се публикува там, както и днес съм добавил $200 към сметката ми и ще ги видите на същия ден, в който се случват движенията и какви са, и като в повече случаи се старая да слагам някакви обяснения, защо съм ги направил и така нататък. Също имаме общ чат и различни други неща, които се опитваме да ги развиеме. За момента Discord е на 3 дена и е доста нов и доста празен, но се опитвам активно да попълвам всякаква информация полезна за абсолютно всички и за всякакъв стил инвеститори. Това е един отчет, който или едно видео, което не исках да правя наистина, защото не съм запознат чак толкова с компанията. Днес цял ден разцъквам. Видеото го правя само заради желание един от нашите членове в Discord да направя ревю на самата компания United Healthcare. Също така и един спомен за Pfizer, помежду другото. Момчето, което ме пита за Pfizer, какво мисля, изгледай го видеото до края и ще видиш доста общи неща между United Healthcare, Pfizer, правителството, Тръмп и така нататък, какви са рисковете с такъв стил компания и според тебе дали си заслужава вече да държиш или не. Разликата естествено, Pfizer има доста приличен дивиденд за момента от 7%, така че дивидендът до някъде компенсира рисковете. Какво ще се случи в близко бъдеще, абсолютно никой не знае, никой не може да ти каже. Но с Pfizer така в дългосрочен план доста по-оптимистично изглеждат нещата. В днескашното видео ще си говорим за United Healthcare. Със сигурност доста от вас са попадали на компанията, новини и така нататък и сте се чудили след този страхотен краш дали си заслужава да купите. Изкарах за сравнение с червено NASDAQ. Много рядко. Аз като цялото съм против и дивидендно да инвестирали с цел само за дивиденд. Съм повече growth и value, отколкото само дивиденд, но в този случай United Healthcare наистина размазва NASDAQ по възвръщаемост, дори след този спад от 50% е безумен спад. Махнах NASDAQ, за да не ни пречи. Какво се случва? Естествено, ще разгледаме новините по хронологичен ред, за да добием представа първо какво се е случило, как се е случило и как изглежда компанията за напред. Ще започнем първо с негативите. Имайте предвид, че видеото не е финансов съвет. Не съм достатъчно запознат с цялата фармацевтична сфера. Затова приемайте го това видео с доста голяма доза съмнение. Максимално се опитвам да дам и двете страни, и позитивна и негативна, но както казах, предпочитам технологични компании, предпочитам growth компании и технологичния сектор. Затова наистина не съм много запознат с фармацевтичния сектор. Затова не взимайте каквото и да е финансово решение, дали да купувате или продавате спрямо това видео. Направете си вашия ресърч преди да направите каквото и да било решение. Първо искам да започна с хората, които инвестират в компанията. Вие разбирате ли как работи цялата фармацевтична и здравеопазването в Америка? Дали разбирате компанията до основи? Не е да сте цъкали 3 дена в интернет или 1 ден или както мен, примерно да кажем няколко часа, да сте отделили 3-4 часа да разгледате компания и фармацевтика и да кажете аз вече го разбирам. Не. Помислете дали разбирате в дълбочина бизнеса и какво се случва с него и с цялата фармацевтична среда в Америка, как работи здравеопазването, как работи държавата. Абсолютно всичко вие дали го разбирате за този бизнес. Вече след като го разбирате в дълбочина, тогава може да вземете адекватно решение. Всичко друго просто прочетох 2-3 новини, то се качи, то ще падне. Това си чиста спекул, вие не сте инвеститори, вие сте даже не сте и търговци, защото търговците не се влияят толкова от новини. Просто ви волят за носа и това е. Резултата какъв ще е накрая, няма нужда да ви го казвам. Така, преди да вземете каквото и да решение след това видео или когато и да било дали да купувате в компания, спрете, помислете преди да купите, дали разбирате целият бизнес и целият сектор въз основи, т.е.
Абсолютно всичко трябва да знаете как работи. Както казах, аз не съм от хората, които знаят целият фармацевтичен сектор, как работи. Не е сектор, който следа, не е сектор здравеопазването, който следа. Затова приемайте го малко по-скептично това видео. Започваме с PowerPoint, ще прескачаме PowerPoint сайтове и така нататък. Какво се случва? Първата новина, която срина компанията. CEO-то, за съжаление, са го застреляли. Има достатъчно видеа, даже на самия атентат. Няма значение. Има страшно много информация в интернет, кога, къде и какво се е случило, но съм изкарал само датата. Датата е на 12.4. На 12.4, естествено, след това цената пада. Няма как да не застрелят CEO-то и цената да не падне. Но това, което се случва, цената пада, има леко възстановяване, после пак пада и после пак тръгва нагоре. Защо? Ще разгледаме нататък какви са следващите катализатори компанията да стигне от $600 до 300 или под $300. Имайте предвид, че катализатор не е само един. Не е смъртта на CEO-то и компанията се срива до основи. За съжаление в този случай не е така. Има страшно много негативни катализатори. За момента са се изчерпали, но не е сигурно, че това е края към днешна дата. Защото и днеска компанията е с 4% надолу. Още не е минала 300, но за момента пак е надолу. Какво се случва след атентата? Акцията се възстановява почти до старите си нива, честно казано. Малко над 600 и малко точно до 600 и се възстановява. Но какво следва след атентата и възстановяването на акцията? Естествено следва отчета. Какво се случва в отчета? Отчета, честно казвам, не е особено добър. Не бих казал, че после ще разгледаме числата, какви са на компанията в дълбочина. Дали компанията се представя добре като компания. В момента разглеждаме политическата страна, защо самата компания е паднала и какви са условията, че да падне и да оплаши инвеститорите. За да се оплаши един инвеститор или в този случай голяма част, има два варианта. Икономическата среда на компанията, икономиката на компанията да не се представя добре. Естествено, компанията губи пари и така нататък, отчета да е много лош. Или вече да има някаква политическа намеса и така нататък. В този случай са и двете. За съжаление, са и двете. В общи линии какво се случва? На 17 съм изкарал линията, за да видите точно кога се е случило. На 17 първо излиза отчета, който не е особено феноменален. След отчета следва естествено корекция. Но по-лошото с отчета, че са направили ревизия на гайденса, просто са променили целият гайденс. Да, естествено, след като ти застрелят CEO-то, за съжаление, и гайденса за следващата година със сигурност ще бъде малко по-различен или не е сигурно, че ще го стигнеш, защото управата вече не е същата, естествено. Но има ревизия на гайденса, лошо отчет, ревизия на гайденса, естествено сваля цената надолу. Все още не е нищо фрапантно. На 13, статията е от 14, на 13 новото CEO, човека го застрелват, както виждате. Тук пада акцията, възстановява се, лош отчет, идва ново CEO. Новото CEO след лош отчет подава оставка. Естествено, компанията ще продължи да пада. Тук вече какъвто и да е инвеститор да съществува, то е уплашен, че нещо в компанията не е както трябва. И естествено, след оставката на второто CEO, цената пада много рязко още надолу и като минахме под $300. Това е една много важна статия, като ще видите в описанието под видеото. Направил съм кратко обобщение на самата статия. Наистина отделете си време. Ако искате да инвестирате или сте инвеститори в компанията, отделете си време, прочетете и ще намерите линка в описанието под видеото. Но това е в общи линии извадката от статията, обобщението на статията. Какво се случва? Първо започваме с 13 май. Второто CEO подава оставка. Ужасно, наистина. След първия атентат, второто CEO да подаде оставка, лош отчет, лош ревизия на гайденса и така нататък. Просто ужасна новина след ужасна новина. Акциите падат с 17%, нищо чудващо и така нататък. United Healthcare отмени финансовите си прогноза за 25-та. Абсолютно напълно нормално след всичките тези събития, но това плаши инвеститорите. На 17 април 25-та компанията вече беше намалила предишните си прогнози, което доведе до срив от 22% в цената на акциите си. Както казах, плашат инвеститорите. По-лошото, което след всичките тези негативни новини, в момента е заведено колективно дело от инвеститори срещу компанията. Иска се твърди, че компанията е въвеждала в заблуждение инвеститорите, като е прикривала важна информация. След обвиненията, компанията умишлено отказала покритие на пациенти, за да повиши печалбите си. Това е много важен ред.
Защото ти като инвеститор в фармацевтична компания и го прочетеш това нещо, естествено тук вече те лъжат. Да отказва лечения, лекарства и така нататък на част от пациентите, за да повиши печалбите си, това е честно казано, меко смешно. И само от човешка гледна точка, аз като инвеститор никога не бих влезнал в такъв стил компания. Не обичам компании, които изкарват печалби на чужд гръб, особено на чужд гръб здраве и на хора, които наистина не могат да си позволят. Всички знаете лапсусите с Америка и здравеопазването, колко им е скъпо. В този случай компанията, освен че изкарва безумно количество пари на гръб на пациентите, ми отказва и лечение на тях, само числата в отчета и за инвеститорите са щастливи. Аз лично от човешка гледна точка никога не бих инвестирал в такава компания, независимо какви са потенциалните печалби. Има значително по-добри инвестиции от мен и с значително по-високи потенциални печалби, които мен като човек изобщо не ме натоварват и съм много спокоен, че компанията ще се развива. Също така да не говорим за фармацевтичните компании, лъжат при изследвания и така нататък, но в тази каша няма да навлизаме. В общи линии в момента, след всичките негативни новини, че CEO-то е застреляно, второто се отказва и така нататък, вече има заведено дело. Просто че делото е много високо на ниво и държавата съди вече фармацевтичната компания. Това може да доведе до още по-голям срив на акциите, естествено. Никой не знае до каква степен може да падне, може да не падне. Нищо може делото да излезнат невинни. Не съм адвокат, не мога да кажа абсолютно нищо. Но отделете време, прочетете статията до края, доста интересна. И в общи линии на 15.5 криминалните обвинения вече сриват до дъно акцията. В този случай се събират много негативни катализатори един след друг. И това довежда от $600 до под $300 срив на компанията в порядъка на няколко месеца, тук даже за един месец. И последната негативна новина, която влияе върху всички инвеститори в фармацевтични компании. Решението на Доналд Тръмп да се бори с високите цени в Америка, което наистина напълно го подкрепям, защото както знаете, нещата там са наистина плачевни, ако нямаш осигуровки за страховки, просто си живите мъртви. Президентът Тръмп има план да намали всички цени на prescription drugs до такава степен, които са най-лошите, най-ниско платените или най-ниската им стойност международно. Тоест, лекарството, в която държава или където и да е международно се плаща най-ниско, се продава най-ниско, такава ще е и цената в Америка. Това също влияе доста негативно, както казах и на колегата в Discord, на Pfizer и всички, като цяло всички фармацевтични компании, защото марджина на печалба в Америка им е страшно висок, за разлика от останалите държави, точно поради начина, по който работи здравеопазването в Америка и могат да си позволят буквално да дерат кожите на хората и на застрахователите. Затова Тръмп иска да се бори с това нещо. Това дали ще стане, абсолютно не е сигурно. Той, че го иска да го направи, не е ясно изобщо, че ще успее да го направи. Просто тук са такива големи пари и толкова големи влияния, че не е сигурно. Това, че го иска и говори, е съвсем различно от това да го направи. Дали ще се случи, не е ясно, но това е също още една от негативните причини, като цяло целият фармацевтичен бранш да не се представя особено добре, както Pfizer и абсолютно всички компании фармацевтични. Да започнем с първата положителна новина. След стъпване в длъжност на третото CEO, имайте предвид, CEO-то веднага купува 25 милиона от дяловете на компанията, като това води до един малък скок, така доста добър скок в цената на акцията и естествено днес надолу с 4%. Доста голяма част от хората могат да го объркат този скок с възстановяване. Според мен дали е възстановяване, не е, защото няма друга положителна новина. Да, има трето CEO, което е купило малко дялове, но като цяло нищо. Компанията е 280 милиарда, 25 милиона са буквално капка в морето. Като цяло е погледнато положително, но за компанията, за цяло като компанията и като инвестиция няма никаква промяна в обстоятелствата. Делото продължава да се води, или те първа започва да се води, третото CEO те първа стъпва в длъжност, гайденса не е променен или не е, няма каквото и да е развитие в гайденса за 25-та, трето CEO трябва да промени нещата. Той трябва да излезе и да каже какво се очаква от компанията да направи 25-та. В момента, в който се случи още една ревизия на гайденса и трето CEO каже това и това се очаква да се случи, тогава бих казал, че има вече основия за възстановяване на компанията. Материалите, които ползвам за ресърч на компанията, в това видео са напълно безплатни, абсолютно всеки може да разцъка в Invis и така нататък. Тоест, идеята ми е с
никакви разходи, абсолютно всеки от начинаеш до така нататък да може да си направи ресърча, който аз го правя, да види числата, които аз виждам. Така, да започнем първо с Price Target. Price Target за момента е на 380, като ние сме на 307. Дали е възможен? Естествено, възможен. До края на годината United Healthcare може да стигне 370-380, може да стигне до 600. Единствено и само ако условията в компанията се променят. Компанията като цяло не е лоша. Никога не мога да кажа, че компанията се представя зле. Както видяхте, от последните години е била NASDAQ по възвръщаемост и така нататък. Компанията като фирма и като бизнес се представя страхотно. В този случай просто се събраха много негативни катализатори, един след друг, които доведоха до голям спад в компанията. Но компанията като бизнес се представя страшно добре. И естествено тук имате почти 20-20% евентуален потенциал на печалба. Дали е възможно да се вдигне до 600 в близката 1-2-3 години? Както казах, естествено, възможно е. Страшно бързо възстановява. Както виждате и с смъртта на CEO-то го е приела доста. От 650 се е възстановила страшно бързо за месец и половина-два до отново до 600. Какво не ми хареса първо? EPS в следващите 5 години растеж 2,4% на година. Това не е стил компания, който бих инвестирал, честно казано. Харесвам growth и харесвам технологичен сектор, това е което аз разбирам. Хората, които разбирате фармацевтичния сектор, да, ще го приемете за напълно нормално, защото и Pfizer е така и така нататък. Разликата между Pfizer и Healthcare, Pfizer има много висок дивиденд, Pfizer в момента е на 7,и плюс 7+, докато United Healthcare е на 2,7. Тоест имате компания с доста по-нисък дивиденд, доста по-съмнителен менеджмент, нов менеджмент и дело, което е на доста високо на държавно ниво. Не е точно сигурно какво ще се случва в компанията в близкото бъдеще. Дивидента не е чак толкова привлекателен на фона на това, което на неясното бъдеще. Затова аз като лично като инвеститор бих странил от компанията. Това, което е интересно, PE-то е 12, Forward PE-то 11, пак на фона на... Ще изкараме Pfizer да ги сравним една до друга, както казах. Ако трябва да избирам между фармацевтични компании, винаги абсолютно всеки един ден бих избрал Pfizer. Да, United Healthcare има доста по-висок шанс за ROI, ще е доста по-високо, ако компанията се възстанови, но там вече имаме доста по-голям риск компанията продължи да пада. Естествено, ако това дело не е в тяхна полза, компанията ще продължи да пада. Ако третото CEO има още един атентат срещу него, защото второто се отказало, срещу третото може да има доста негативни неща, които могат да свалят цената надолу, значително по-надолу. Това е един от най-големите фармацевтични компании в Америка. Силно съмнявам, че ще фалира, просто правителството няма как да ги остави да фалира, но има доста варианти за повече болга напред. А и другото, Pfizer на Forward PE 7,5. Pfizer на Forward PE е доста по-ефтина компания спрямо United Healthcare. Това иска да го разгледам. Дори след този спад, Forward PE-то за мен е доста по-високо от техния конкурент. Но като бизнес, как се представя самата компания? Като бизнес се представя, честно казано, доста адекватно, както и отразено в цената на акцията преди краша. Тук ще говорим вече за всичко за преди краша, защото след числата са толкова бъркани, че няма как. EPS страхотен растеж, абсолютно всяка една година компанията се развива. EPS на GAAP basis има лек спад, но не е нищо страшно. Ревенюто продължава да се увеличава и така нататък. Т.е. компанията се представя страшно добре. Това е един сайт, който имате 3 безплатни гледания. Ако не сте влезнали, честно казвам, платения план си заслужава за мен, но за хората, които искат не искат да дават пари или да вдават пари за нещо такова, имате 3 безплатни компании, които могат да разгледате. В момента използвам изцяло безплатната версия, за да ви покажа, че и безплатната версия работи. Разликата е, че имате само 3 компании, т.е. ще ви отнема много повече време да ресърча примерно 15-20 компании, но безплатната версия работи идеално, ще ви хареса страшно много. Това е сайт, естествено, който съм качил и в Discord групата за по-лесно ползване на хората и членовете, които са вътре. Като това ми е малък тип към нещата, които ползвам и как вие можете безплатно да си направите ресърч на компанията. Нещо доста популярно, Discounted Cash Flow метода, за който трябва да плащате за курсове, за книги, за всякакви възможни глупости, да си го направите в Excel и то да си го направите в Excel трудно.
Истина отнема много време да съберете цялата база данни, които ви трябва. Това е сайтче, което ви го прави абсолютно безплатно и ви дава worst case, best case и base case и best case, оплетох думите. Както казах за хората вече, които са към края на видеото, оставете, гледайте до края на видеята, в повече случаи интересните помощните материали, интересните неща ги казвам към края на видеото, като подарък за всички, които са останали до края. Но се върнем на best case. На base case сме undervalued с 50%, имаме и доста стабилен краш. Нормално. Като точно преди краша до $600 се е водила близко до справедливата цена, които доста хора обичат. Справедлива цена, да си купи под справедливата цена, няма значение. Когато и да си купи под справедливата цена, винаги си купи под справедливата цена, но пък в този случай винаги се растява, но има моменти, в които си купил на справедливата цена или под нея и компанията нищо не е правила. Затова справедливата цена е просто помощно средство, след като разберете компанията в основи, как са числата и така нататък. Справедливата цена не мога ви кажа компанията дали се качи. Няма такова нещо. В момента сме доста под справедливата цена. Имайте предвид, че компанията може да продължи да пада до 0. Почти до 0, и до фалит. Дали е възможен? Бих казал, че американското правителство ще се намеси преди фалит. Но вече до тази степен цената ще е паднала значително под справедливата цена. Тя в момента е значително под. Имайте го предвид, че ако не знаете фундамента на компанията, фундамента, ако е куц, както в този случай, справедливата цена не значи нищо. Абсолютно нищо. Така, справедлива цена, глупости, абсолютно нищо не значи. Разберете първо фундамента, разберете какво движи компанията и какво се очаква за напред да движи компанията и какви са катализаторите и тогава вече гледате изобщо справедлива цена. Ако искате, както виждате, има безплатни калкулатори, няма нужда да видя книги, простоти и така нататък за справедлива цена в никакъв случай. Може да го видите безплатно и ви дава история за екселските таблици, няма такъв вариант да ви даде история за всеки ден назад. Това нещо, което не мога да наблегна повече, справедливата цена за момента е пълна глупост за тази компания, всякакви калкулатори за справедлива цена няма да ви свършат никаква работа, защото този случай цената на акцията не се влияе от справедлива цена, не се влияе от финансите на компанията, влияе се от политиката на американското правителство и борда на директорите какво ще направят за нататъка и случайно дали ще има още един атентат. Надяваме се да няма естествено, но всичко е възможно. При нещо такова очаква ви още доста болка, ако сте инвеститори. Ако не сте инвеститори, много бих се радвал за вас. Но компанията дали си заслужава да купите на тази цена? Както казвам, това не е финансов съвет. Наистина го приемете като финансов съвет. Аз лично, само мое мнение, компанията се представя много добре като компания. Ревенюто се увеличава. Всяка една година, 2014-2015, компанията се развива доста добре като компания. Сега не смятам последната четвърт и последната четвърт не беше чак толкова страшна. Ще видите в описанието под видеото, ще има линк към отчета й. Последната четвърт не е толкова страшна, просто събитията след нея са доста по-страшни от лош резултат, случва се. Американското правителство винаги искало да намали цените на фармацевтичните, на лекарства и услуги и така нататък. Това е ясно, че искат. Няма правителство, което да не иска да ги намали. За сега не се случва толкова лесно и така нататък. Компанията като бизнес се представя много добре. Ако успее да се справи вече третото CEO, ще му отнеме наистина много време. Но, ако сте човек, който вярва в компанията, разбира до основни бизнес модела, първо аз лично бих избрал Pfizer, не е съвет ви казвам, но човек, който разбира компанията, тук потенциала за печалба е доста по-голям от Pfizer. Pfizer ще ви докара някакви проценти и приличен дивиденд. Тук вече може да говорим за истинска печалба. Дали си заслужава да се инвестира? Лично аз, ако бих инвестирал в моето портфолио, бих влезъл с 2-3% от портфолиото, нищо повече. Дали си заслужава да отворя 2-3% позиция за... Не знам, вие го преценете, според мен. Аз лично като инвеститор просто инвестирам в други сектори, не бих влезнал на този момент в тази компания, но компанията като бизнес се представя доста добре. Евентуално следващия отчет, който излезне и новото CEO, ако все още е там, слушайте следващия отчет. Лично като приятел ви казвам, слушайте следващия отчет, не бързите, не взимайте прибързани решения. Да, може да изпуснете някой друг процент печалба, но може да си спестите много големи загуби, защото трето CEO, ако и то подаде оставка, тогава вече сме в много голям проблем и сме, както казва в Америка, в deep shit. Сме загазили, наистина сме нагазили в войната. Затова
Бих казал, че може да вземете, или аз лично бих взел каквото и да е решение, дали да купувам компанията или не, чак на следващия отчет и CEO-то да го чуя какво ще иска да каже новото CEO и какви са неговите виждания, на къде ще продължи да се развива компанията. Благодаря ви много за отделеното време. Радвам се, че останахте до края. Както казах, Дискорда ще намерите, т.е. линка за Дискорда ще го намерите в описанието под видеото. Влезте 6 месеца, ви гарантирам, че е напълно безплатно. Ще може да виждате какви акции купувам, колко добавям в портфолиото. Абсолютно всички движения на моето портфолио ги качвам моментално или в рамките на разумно естеството. Но там ще може да задавате въпроси и значително повече ще мога да ви отговарям. И както видяхте това видео днеска, ще може да си поръчате видеа, евентуално ако ми остава времето. Ще може да пишете какви видеа искате да направите и вече аз ако успея ще ги направя естествено. Или ще получавате бързи отговори какво ми е мнението за акцията, която сте питали. Благодаря ви много, успех, инвестирайте разумно.